Аз съм Phone Games Bulgaria и искам да ви покажа тази игра Dungeon Quest. Тя малко такава, тип дънджи, така с дънджани. И аз съм отключил общо 16 етажа и да поточи скоро умрях. И реално сега ще ви покажа какво се прави. Трябва да минавате и да отбирате айтами, за да се подобрявате. Аз няма да вземам айтами, тъй като моите съба са паткинските и трябва да намерите първо пътя. Това е които трябва да биете. Аз това го хвана, защото ванството ми е хиперсилното. И левлъпвате, и с това левлъпване си взимате нещата. За да казва, че може да трябва да ударям по-бързо. Понякога да случва свика да ударя по-бързо и да не убие. Сега аз винаги ще ударям първи. Тъй като всичко друго ми е хиперсилно, да се играе на това да се случи. Добре, още отнупче. Тук се спускат само тъпи айтами. Защото не е реално доста време са мине, тъй са доста делата. Добре. Това е първо. Паси. Някой да правя в момента, освен да си ръкувам, тъй като дефенза ми е ужасно голям, заради една дреха. Живота ми е още, тъй като няма това 4, няма да има смисъл. Той се увлечава хиперлесно. Демите не ми трябва. Добре, явно да е плана тук стаята. И това е качва на следващата, на втория. Типа на айтамите, супер, като може да паднат диаманти пак, това честовете. Very easy и се стигат над 1000 ниво за не повече от 20 минути. Стига се качите са по-нагоре. А пък от едно такова от началото до моето място, може би за колко. Можете да дигнете около 400 ниво. Така. Не е защото от тия. Най-добре са ми на всеки 3 етажа тази такова ще купувате нов. И на всеки 3 етажа има босове. Освен че тия, на следващия етаж трябва да има един бос. Това е най-важното, което аз съм гледал, е най-важното. Това е третия етаж, който свършва първото. Трябва да отидете да си купувате още етажи. Със всяко ниво стават все по-хубави, да се правят по-хубави айтами. И големите търнове, които може да, като ги изхарачите, губите от някакво да правите. Добре. Загубихме се толкова много за глупости. Да. Добре, за това се прави. Аз ще дадете малко живота да си имаме всяка сигурност. Да вземе някой да ме нападне. И разделът е по-интересно, тъй като тогава имам някакъв бой реално. Да мога да вземат някакъв живот. Има някакъв смисъл в тази игра. Сега това е един бос. Реално те понякога също да бъдат по-слаби и по-лесно убиващи се, отколкото обикновените чудовища. Това е в началото на играта. И така. Сега ще да атакувам и... Трябва да си подготвяте, да вдигате левели, да се вдигнат статовете. От тук сега се пробвам на последните нива, пълно тук на 16-то ще ме убият като нищо, тъй като и живота ми е малко, и вързаната ми е малко, и всичко ми е просто малко. С диамантите може да се получите пари, може да получите още чанти, по-точно. Това колко неща може да се вземете. Понадявам да пускат с 4, а пак може да си поискат, може да като дадат диаманти, да получите по-повече чанти. И като приемете да дадат по 180, можете да се атакувате. Ще не ми трябва, в момента диамантите да го ги събирам. Неща, които съм спечелвал, да ги продавате, може да ги продавате пари. Да си продаваме последните покупци от сега.
Това е така, с какво съм стигнал. Ето е яката брадва. Да. Едно друго няма, това е само това, което използвам. Това ми е щита, това ми е това, видите колко много ще ме носи. Тук те съм се ги намокнал, но така не знам какво се прави. И да се това ми е левел 4, левел 3, левел 3. И може така си ги левел упвате от тук. И ще реално е ето това, което ви показах вече. Тая би ви изкефила и някой път, когато и му да снимам нея по-често. Но обаче първо смисъл да се изкачи малко по-нагоре, за да бъде по-интересно. Тъй сега не ми се играе тази вечер на тази игра. Това е от мен и